Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Йовко и днес ще ви покажа как да работите с SAMP. GTA мултиплеер. GTA San Andreas мултиплеер, по-точно. И така, влизайте в моя компютър или къде сте го инсталирали. Чакайте да ми заредим. Така. Аз съм го направил D, така че... Колко папки? Да. Така. Тук пише SAMP. Ето тази папка. Но не е само тази. Вижте. Като влезете вътре, няма почти нищо. Няма никакъв материал. Ето, вижте, няма други папки. Така че няма да търсите тук, а ще търсите в мои документи. My документ. Ето, My Documents. И тук трябва да намерите GTA User Flash. GTA San Andreas User Flash. Ето тази папчица тук. И цъкате на нея. И тук вижте SAMP. И всичко, което сте снимали, такива неща. Всичко, което сте снимали е тук. Вижте, аз имам тук няколко снимки на моите коли. Вижте, тук имам няколко снимки. Ето, вижте, доджера ми. Вижте какви сгради има тук, вижте ли автобуса. Чакайте, вижте ми автобуса. Ако ви кефи, ще този танк, за да го кажа на това. Аз снимах тези снимки, за да покажа на Овнара, че админа напада с танк. И той вика, че танка за админи е позволен. За нещо не е позволен. Но ми е интересно и... Веднага промених темата. И тук, в радиото, в самата игра, в радиото User Track Player, ето, User Track Player, трябва да сложите песни. Ако искате да ви звучи да не звучи радиото на играта, а вашите песни. Ето, слагате ги в тази папчица. И трябва да се излезе и пак да влезете, за да ви се получи. Аз тук имам няколко песни на Eminem и така нататък. И това беше от мен. Чакай. И тук имам пак снимки. И така нататък, тия глупости. И не знам друго какво да ви покажа. Какво друго да ви покажа? Ето вижте моите игри. SWAT 4, GTA San Andreas. Какво има тук? Minecraft. Нова версия на Minecraft. Какво има тук по дяволите? Това е ми Lightcam. Това е една програма за снимане, която не снимам много хубаво. Аз в момента снимам с Bandicam, както виждате. То се вижда, ето. И съм леко доволен, но в игрите лагвам и това. Това е към тази студио. И с нея съм пробвал. Тя не работи както трябва. И да спирам клипа, защото стана много дълъг. Дано ви е харесало. Ако събера поне 20 харесвания, ще продължа такива, как да го кажа, пак ще снимам такива клипове, за да ви помагам. Ще ви уча как се прави и това беше от мен. Довиждане!